Знаете ли, всеки ремонт започва с една страхотна мечта, нали? Но, нека си го кажем направо, твърде често свършва с главоболие. Днес ще си говорим точно за това. Ще надникнем в една компания, Термохаус, и ще видим как те се опитват да преобърнат цялата тази представа с една, доста уникална философия. Ремонтът, мечта или кошмар? Това е въпросът, който сигурно всеки, който е минал през това, си е задавал. От една страна е онова страхотно вълнение, нали? Идеята за нещо ново, свежо. Обаче от другата страна е онзи смързяващ страх от всички неща, които могат, и често го правят, да се объркат. Хайде да бъдем честни. Пътят към мечтания Дон често е осеян с едни и същи познати до болка проблеми. Такива, които превръщат целия процес в истинско изпитание за нервите. Звучи ли познато? Проекти, които се проточват и проточват безкрайно. Бюджет, който изведнъж някак мистериозно набъбва. И онова постоянно усещане, че просто не знаеш какво се случва, нали? Точно това са капаните, които превръщат всичко в един огромен стрес. Добре, но какво ако има начин да се избегнат всички тези капани? Ако съществува подход, който е създаден точно с тази цел – да превърне цялата тази несигурност и стрес в нещо съвсем различно – в яснота и партньорство. Ето го и него – професионализъм за приятели. Това е мотото на Термохаус. Но какво всъщност се крие за тези думи? Защото, ще се съгласите, това не е просто някакъв запомнящ се слоган. Тук говорим за цяла бизнес философия. И така, какво означава това на практика? В основата на всичко е идеята, че клиентът не е просто поредната поръчка. Не, той е партньор. А целта? Целта не е просто да се свърши работата и довиждане. Идеята е да се изгради връзка. И то такава връзка, която остава дълго след като и последната капка боя е изсъхнала. Връзка, която е изградена на истинско доверие. Разбира се, хубавите думи са едно, но те трябва да бъдат подкрепени с конкретни действия, нали така? Така че, нека да видим как Термохаус прилагат този свой принцип в реалния свят, на практика. На практика това означава нещо много важно – пълен контрол върху проекта, от А до Я. Говорим за всичко. От онези невидими, но абсолютно ключови неща, като топлоизолацията, чак до финалните щрихи, които всъщност превръщат едно пространство в дом. И най-важното – всичко е под един покрив. Добре, но има и такива ситуации, в които стандартните методи просто не работят, нали? Места, които са трудно достъпни, какво правим тогава? Точно тук се намесва тяхната, бих казал, уникална експертиза. Говорим за екип от специално обучени алпинисти, които могат да извършват ремонти на фасади, до които иначе няма как да се стигне. И го правят безопасно, ефективно и, забележете, без нужда от онези огромни, обемисти скелета. Това е наистина бързо и надежно решение, дори когато предизвикателствата изглеждат огромни. И знаете ли кое е важното тук? Че няма значение дали се работи долу на земята или на десетки метри височина, принципът е абсолютно един и същ. Използват се само и единствено сертифицирани материали и модерни технологии. Защо? Защото крайният, дълготраен резултат зависи от качеството на всяка една малка съставка в целия процес. Добре, говорихме за доверие. Но как всъщност се печели то на практика? Отговорът е чрез процес, който е максимално ясен и прозрачен. Процес, който е създаден, за да елиминира напълно всякакви изненади. Тук ключовата дума е предвидимост. Идеята е от самото начало всичко да е на масата. Клиентът знае точно какво да очаква. Ясна цена, точен срок и, много важно, никакви скрити условия или дребен шрифт. Ето това е основата, върху която се гради истинското партньорство. Но, както се казва, думите са си думи. Най-доброто доказателство за всеки майстор си остава работата му, нали? Така че, хайде да видим как цялата тази философия изглежда в реалния свят. Ето един обект, преди да започне трансформацията. Ето го и крайният резултат. Вижте само, пространството е напълно преобразено. Просто обърните внимание на детайлите, на прецизността, на чистотата на линиите. Това не е просто ремонт, нали? Това е пълна ревитализация. Точно това показва силата на едно наистина качествено изпълнение. Хайде да видим още един пример. Този път ще се фокусираме върху външния вид, върху екстериора. Ето една фасада, която, очевидно е виждала и по-добри дни, меко казано.
и ето я след реставрацията. Разликата е огромна. Сградата не е просто освежена, тя има изцяло нов характер, нов живот. Вижте цветовете, текстурата, цялостното усещане. Ето това е перфектен пример как един по-мащабен проект може буквално да вдъхне нов живот на цяла една сграда. И така, в края на деня, след всичко казано, виждаме, че нещата се свеждат до няколко основни, фундаментални принципа. Принципи, които са в основата на абсолютно всеки проект и всяко едно партньорство с клиент. Първо, качество. И тук няма компромиси. Говорим за безкомпромисно качество и на материалите, и на самото изпълнение. Само така може да се гарантира резултат, който ще издържи във времето. Второ, точност. Това знаем е един от най-големите страхове при всеки ремонт, нали? Спазването на сроковете. Тук точността е закон, без изключения. И накрая, третият стълб – доверие. Може би най-важният от всички. Защото доверието е крайният продукт на целият този процес. То не е даденост, то се печели. Печели се с качество, с точност и с истинско открито партньорство. И така, тази философия ни остава с един много интересен въпрос за размисъл. Ами ако следващия ремонт беше изграден върху основа от партньорство, а не от несигурност, трябва ли целият процес да е източник на притеснение? Или може да бъде нещо друго? Едно партньорство, което накрая създава не просто по-красив дом, а и спокойствие. Мисля, че подходът, който разгледахме днес, дава доста ясен отговор.